Нека този часовник служи вярно. Ще бъде 9 часа, 15 минути и 10 секунди. Вижте, ако имате някакъв проблем, обърнете се към тези, които са ви оставили часовник. Аз знам с какво ги правите тия цирка. Кажете колко пари искате. Не знам. Цанко, не можем да правим предаване само за часовници. От хора да намерят едни неща там, дето не има мястото. Не е толкова лесно, колкото звучи. Извиняваш се на министъра или я забравя за пари да бе? Простичко е.